Ланго. Просто уникален гол. It's a hat-trick today. He's really been on form. Големия Роналдо. Now they've made it 5-0. 7 minutes to go. Here's Kaká. And he scored. Widens the gap between these two teams. Good goal. Great result. Fantastic performance. That a bit sums up. Brasiliano Parmigiano. Този бразилец е Роналдо. Там Бразилски. Well, they're a top team, and the scoreline absolutely shows that. Много добър с Роналдо. Той да си той не е. Easy bit of... Леко стат. Те, лекичко за публиката, за публиката. Берба. Не прощава. Гледай само центрирането от Уейн цак и Бербо те лекичко волен си сам. Че сега толкова са 3-0, бро. Играем срещу уникалния... той не е левно. Не е уникалния 14 срещу уникалния Б, защото те се казваше Б. Стига толкова. 38 минута стигам на момчето, айде. Ге, Коста. Целувки да иска, целувки. Уейн Руни! 19-та минута. Много добър, Ремчко, да си говорим. Гледай само. Центриран от Гари Невил, не го знам, не съм го чувал там глава. Айде, се чуя толкова. Много голям гол номер, брат. Гледай само какво прави. Цак, обръща се цак. Тубугаш, топалка. Не е много красиво, но просто силна топалка. Айде, до после. Честито на дяда гадяла. Нани, Нанка, направо ги дава Нанка да спи, само тръгва, направи фейк рабона, не се снима, обаче не знам, що изети, да просто не прощава. Сим ти изети, да, много добър Нанито. Че да си говорим, айде, резултата 2-0, просто трябваше да видите фейк рабоната, просто красота, мина го и с свинти, взети, да просто не прощава. Айде, до после. Кванто палка, целувка за публиката. За публиката, чай малко тези ръчички ти. Много добър, Кой ти чува, мои други? Гледайте, какво прави само Руни. Не е много красиво, обаче направо му разпорига за всичка сила. Бразилски ли къв беше? Бахте топалката. Я гледай, костоя тубугш за малко бразилски. 3-0 стига толкова. 18-та минута, браво. То тук ли още? Левна. Може за да не левне. Айде, стига толкова за този матч. Ще правим още да допълним компилацията. Айде. Гледайте на дела, просто голям гол. Кръста. Играе срещу някакъв, не го знам. Смятайте, човек. Гледай, коста. От корнер. Само централ, минема и скефи този как са фърли, човек. Просто вратаря замина. Айде. Здравейте, уважаеми зрители, тук седим, вижте коя минута е. Играя срещу някакъв с Челси. И се мъча да се спечеля корнер. Ще видим до кога ще издържи. Тере, до после. Пък ще видим до кога ще издържи. Ай. Опа, раздвижиха се нещата. Да им какво ще направи. Айде да им какво ще направи. Айде до после. Ей го, изкара си корнер. Да видим Руни. Флеча! Кой да ще говори, да разсилва публиката. Много добър. Кой да ще говори? Дай ми целувка, негро. Няма целувка, бахте. Задарам Флечър, щом няма целувка, за кой ще? Гледай само. Цак, накосам. Коста. Айде до после. 1-0 срещу Гунтис. Браво Гунтис, много си добър букул. Вижте колко бъгаво избиване. Гледай сега, той реално може ли те да изби вратаря? Удряме, виж как я избива. Цак, някой тако сбъгало на другата страна избива. Бербатов. Дуспа. Дуспа, познах. Той е много мръсно, като закачи вратаря. Ето Дуспа, няма как. Тъпа работа. Руни, къде искат да я бия с Руни? Горе вдясно. Добре, горе вдясно. Щом искат и горе вдясно. Ето сака гол. Там ще я фаниш някой път. Целувки, айде, духа е мухло.
Много добър Уейн Руни! 68 минута! Уейн Руни, йо, че ми вкара педералски гол, най-букучарския гол, дет мога да стане. Двамата срещу вратаря и подаде на един и той вкара, че да си букук. Таки с голови дуспа. Там по 3 пъти ще я гледаме, мухло. Айде, стига толкова. Айде да после. И вижте какъв красив гол. Просто не знам дали някой от вас може да вкара такъв. Дали някой от вас има силата да вкара такъв непосилен гол за вас. Виж откаре, човек. И топ колко играчи минах. Вие колко труден гол. Ти най-тъпия гол, че вратаря биха на той, нали, буклук и ния фана. Стига толкова също. Кой някакъв буклук? Той Гунтис е същия. И тук ставаме свидетели на отчаяни съпруги. Почва да се раздава в защитниците. Той да си отчаян. Нищо, аз за никъде не бързам. Не може и да се я подаде правилно между защитниците. За малко. Ай се. Руни, не мога го спрат, Руни. Руни, ще има ли фейк Рабона, Руни? Ще има ли фейк Рабона? Има фейк Рабона. Ето и не е фейк Рабона, ама се ми стига да го бина. Ела, съдята до тебе. Жълт Кантарион. Жълт Кантарион. Бах се лудя, айде до после. То пряко се оборен, айде. Я да видим Руни. Уейн Руни. Ко ще направи Руни? Грида. Как грида, бе? Майко. Хо-хо. Айде, честито на дяда. Целунки на публиката, вратаря пак се са фърли, не го бърка. Значи тук никой не лефната излиза. Виждате ли, ешки нубови. Затова са кефя. Дит казах и на Марчо, че са кефя за FIFA 12, че няма лан. За и той са кефя. Защото няма и таки след куитват. Са букуци. Бодиш го с 2 на 0, 3 на 0. Айде, куит, Alt F4. Ето искам да ви кажа. А тук няма такви си. Тук си играеш до последно. Тере, не тук на FIFA 12 онлайн. Ще видите, че ете. Няма хора ред да куитват. Тук всеки нуб. Втори нуб, всеки втори нуб. Куит. Водиш го с 2 на 0, куит. А пак там, като всичките са добри в онлайна, защото надали някой нуб ще даде симселия. Всичките като са добри, знаеш, че играеш като хората. Да. Добре, е с тия толкова спечи.